Ей, туя, бе. Ето има точно на пусна. Нещо е така, проблем е да ти излизам. Ще изчакам, ало. Мара. Добър, бирче. Колко е добра. Що ми няма пушката, бе? Някакво е се чува. Яко, яко. Е, ти SMG. SMG или тако искаш? Не, бе, не. Где ми дай нещо игре? Иди. То това моето ли бе? Не е твоето, ама... Ама аз имам бе, давай, аз взима го. Не беше, защото ти изчезна това. Мужка. Те. Да. И точно влизи и напусна. Как ми в дрона? Не, сега ще излезнем. Бъдихме горлички, давай сега. На там тендера ги ви пуснаха. Овърхед, тук са. Някъде. Да, да. Може ли на стронха да си? Може. Нигде да съм бойна за някой. Ние сме с двойни. А, добре. Вие ли чупите? Да, аз имам медиум ранци. И двойни жилетки. И още една медиум ранци. Аз имам ранци. Аз нямам. Има, има там. Бах, откъде е толкова? Не, строго, да? Те ли, дайте отдолу да ходим. Ще им се не видим, бакуците. Те от тук са влезнали. Да, ти навиждат. А ти го е ли си още? Не, не, не съм. Чай да изчакаме, нямам. Идвам. Те бот. Дайте за два съм. Отвориха от врата. Кластър мина, сложиха. Тя е тука, бе. Тази, да, да. Над вас. Охо. А, отзад, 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 отзад! Няма, няма, човек. Аз не мога да разбера, защото всеки път правим едно тук. Тук нямаме никакъв шанс. Да. Да, пе. Да, аз не мога... защо Дима не идваш с нас, с Юлито? Ама стоиш там отзад. Това не мога да разбера аз пък. Готов съм аз. Не съм. Ми дърпа някой.
стана без дъби? Да, панюк. Добре. Я да видим кой ще си харесам. Ще си гледайте за къщи, като стана да си ги обръща. Да. Така ли? Така ли? Ами с тебе лесно се намираме, бе, Юли. Ай, как. Готов са бас. Я съм готов. Бройте, да. Сте готови. Айде, едно, две, три. Не, връщай, има канек. Едно, две, три. Всеки път си с някакви различни оператори. Този път горилата ли си взе? Да. Няма баня, утре баня ще има. Утре не е съутра? Не. О, един клевел. Не. Осъм. Не, не. А, едно, две, три. Остави. Дай ми дистанционното на телевизора. Айде, спирай го. Ще направи ми става лошо от тия глупости. Дай го. Не така. Така. Не знам така бок. Connecting. Хора. О, един клевел. Не сме заедно. Кво? Ето го така, че ни намери, че сме заедно. Не почеха чуха. Осем. Давай, да. Токво беше? Отгоре и гъбата надясно. Да, ето. Да, заедно сме, да. Чакай сега ви видя. Сега излезна. Сега бе, виждам. Виж какво ми се получи, когато се удавя. Видях тата, да. Айде, върви пижамката долу. Това е много гадно. Да. На това на подмост сме. Ни. Аз не знам. Да, тата. Не мога да се. Така ни пуска. На блокове ли сте махот? Къде, къде? Внимане. Моля. Къде искате на Стоунхолда или? Не ме е бе. Давайте на Стоунхолда. Ти ще кара тук една амфибия. Не, дай да скачиме на цухите, оскочиме. Скачам от цукито. И ето. Но, пускам. Отварям. Чуя топора. Чувам проксимите. Аз мисля, че видях даже и на прозорец един.
Те са бомдом пуснаха. Юлия, ти двойна. Долу. Е, капа тримата сега, бе! Може да сме един. Мими? Да бе, дигам те, така че прибирам някакви патрони, някакви буки. Мин ма дал, аха. Стой там, стой, скъби се за това. Скрил съм се. Качва се по стълбите, по стълбите. Нищо не виждам. Батко! Нещо се изневих. Дигат се. Бегай! Да, пейте. Къде не? Всички ли умряхме? Как па 100 от бомбдон батко ще ни дал на и тримата, бе? Стига. Ние това се чуди. Той някой беше долу. Еди беше чакай, долу, ние с тебе бехме горе. Изчезни. Не, ме как го дал на и него? Аз съм готов. Не, аз не съм, че съм отсъжам от супера. Ломите да го нямам. Не се дойде да го намеря. Готова съм. Едно, две, три. Ти готов си, нали? Да. Той ди си изнерви. Неки. Търсим хора. Угу. При нас те. О, един клевел. Заедно сме. Пак има китайци. 8, 7. Владимир, айде отивай. Exploring, looting and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Клин, ако искаш да вземе амфибия или нещо и да ходим на това. Хотел с едното въже. Че на тях ще ги е по-удобно там. Ало, аз се удава. Ако правиш там? Ами за заби ми играта. Не, дай да вземем джипа или амфибията и да ходим. Айде. На хотела с едното въже, но не мога да отвърпа. Ех, как ще ги да скоча. Ние сме шел жип.
стигнах, цела сме. Вие ли? Аха. Отворила съм долу. Отзад се стрелят. Отзад се стрелят, да знаете. Да, има хора там. О, три му при мене. Къде е Юли? Тук на пазар. Да, има един обикал. Поне аз видях един ден. Къде са? Ох, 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 ох. Мама ти бе. Има още един, да знаете. Да, ама не сега, след малко. Отзад, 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 ди. Е, тук. Те са много. Не сега. Мога да най в теглото. То нищо не се чува, деца викат. Още не. Ти е готов ли? Давай, давай. На едно, две. Търсим играч. Waiting. О, един клевел. Заедно сме. Осем, целия. Welcome to the DMZ. На гъбата. На стъпалата. Фия бе, тъпата ти. Резиденция ли беше, какво беше? Таунцента? Или на резиденцията са. Стъпалата. Ние сме на стъпалата при Intel. Аха. Ми на стъм хода, ако искате. Добре, аз имам да пусна ЮАВ-то. Държаш, мим. Мерси.
И там от тебе ще идваш. Къде идиш, какво намериш, ще ти за работи да носиш. Колата... Чувам кола. А, ти бия. Не. Не сме ние. Деба. Оу. Идваме с амфибия. От това стрелят. От трима снайпериста. Глави ли сте? Да, горе снима трима снайпериста и малко към цукито. От тези си направо на това. По стълбата се качвам. Качваш се, ама. Пускам. Добре. Ами да, какво е. Бягай при сежан. Отсилям. Тройна жилетка. Айде бе, батко. Тройна жилетка. Чакай! Чакай, че той... Тя ще скочат, да знаеш. Не, аз така да не. Пускам унишни, че няма. Даже са тука, май. Отдолу се стърлят нещо. Да, тука са. Единия скочи надолу. Взела съм една медиа, но съм като някакво. Не, защо? Няма значение. А между другото единия го видях разкача насам. От стърнхолда. От къв стронг? От тукито ли аз пристава? Няма, те ги няма. Няма, те скочиха наляво някъде. Ааа, на блоковете! Скочи долу. Те са няколко. Има ли нещо интересно да укрене? Не. Ето една медиум център, бая бе, да искам спуснах и вид. Ихи... Там са бая на блока. Не, на фермите още... На цуките има снайперисти. Да. Къде? На цуките. Има само един. Чупен. Сега са на блока другите. Да, защо? Вътре има някой. Мога да го отцеля. Единия ме свали, да свалих другия. Пари бе. Двама са горе на цуките между. Някакви уши, тука нищо не виждам от теб. Долу са! Идай. Трима! Казах ви, че са долу, но никой не ма чува. Трима са в стаечката. Кажи честно, че... Уби го тоз! Идват. Иди го. Браво бе, Юли. Не се дига. Не се дига. I need shotgun shells.
Има още нещо. Има още някой долу. Никой, може и бъде. Пусъка, може. Пускай пресижен или... Чувам трупът. Бот или труп? Ние ще чувам, но не мога преценя дали бот или човек. Да сам зарих, пробвам да дигна някой от вас. Тихо, тихо. Къде си ми патроните? Пак ми няма патроните. Той не е съм. Окей, имат ли нещо, къде ги убихме? Взихам жилетката, копелетата мръсна. Взел съм тя. Тройна ли имаш едма? Да. Но ветка. Абе, що си фъбли? Има. Неко. Кой има, бе? Има човек, не го виждате? Не. Отгледа. Нямам плейто. Да, имам. Чакай. О, двама. Най-отгоре са. Добре, взели се. Чувам го някъде. Отгоре. Отгоре! Двама имате горе. Аз ще обидна. Убите. Мра. Или днес ще си го убила. Взимам жилетката на за някой. Кой е дамата? Мимито ли бе? Аз съм умряла. Чувствам. Къде си? Единия и други мобили. Дигам, Юли ма дига. Пазя. Пазя отгоре. Няма да я слязоха при вас тези двамата. Ах, къде му тиди жилетката на това? Къде не има тройни долу? И тук има една. Май, имаш. Май. Дима, не ти си каква жилетка си? Стройна съм. Обикновена или? Ма не давай, за кой ми друга? Не трябва. А има една медицинска за някой, ако иска. Дай ми. Хайде, дай на някой. Аз горе обикновена маркирах. Оу, шит. Юли, твоята помпа ли, дек? Не. Това е помпа. Има снайпер. Падна. Къде падна? Или аз паднах? Ооо, голяма яничка. Чакай. Отакът на левън чу ли е бомбата? Или не? Не бе, на огненото. Бълтсайд. Оу. Всички ли имат? Оу, хора отдолу, уго долу един. Маля как ма насули това наистина. Ето го, да, тук. Ай, е. Още. Още има. Чувам го. Ето го.
Чигай, аз стоям на вратата. Аз съм с медик. Няма го. Няма. UAV-то посаме. Отгоре. Отгоре. А, бот. Бот. Бот ли? Да. Всички ли имате селфове? Да. Мане. Това са ботове, да. Може. И ми взехи пилюсова са. А, пускам тако. Кой отворил вратата? Да. Аз аз. Няма, той е стел пилната. Доста предобрихме тук от бой. Че аз не видях. А сега тия последните май бяха снайперистите от... Не, това е... Това са флаг го гледах, няма нищо. А? Нещо го не успе да иде са разходи. Аз така и така кацнах тук вече. Ти пък кога го гледа, бе? Не са приемал. Маняк. Ви ме да си гледам картата, бе. Бот, шипа. Има ли хора на там, де? Не, няма. Де, ти ще си цялата карта и чакаш да си хора. Ах, че ми скаракал. Нито от към центъра, нито от към спитъра. Няма, бе, няма повече. Не би трябвало. Ми е то най-близкия е тук. Тим да го взема. Къде е това? Как ще го пуснеш на другия край на 300 метра, бе, батко? Ти...
беше това, бе? Пътията. Кустер майни и такова и сентри за него. Ето тук. Избирайте си. То съндък бе, брат. Голяма раница, иска ли някой? Максимум. Ей тука, ей тука, тука. Айде, маркирай, бе, брат. Мога да излизаме вече. Боже, боже. Да вярвам ли? Ще излизаме? Да. Цели двама съм убил. Идиота! На мен ли го? И да виж тя, какво ти вика, идиота! Ставаш ли? Лека. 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 Ahem.
Дека ще ходим са? И дайте, ако искате... Ух, една базара да направим. Поканите му. Може, може. Чай само сложаме една пушка. Ди. Не, къде на покане? Готов съм аз. Секунда. Чакайте да махна този снайпер. Пускай. И да се замахвам друг. Майте, слезна понакъвам до магазина си, вземам нещо за пиени. Айде, че почти втората приключвам. Втората към приключвам вече и се приспам много дни. Бивичката ли? Аз си имам и винци и пивичка, ама нещо не ми се пия днес, като ти кажа честно. Аз е така един път седна пина малко. Да начешеме крастата. Що съм с този снайпера? Снайпера ми беше друго, бе. Бах ти тъпате. Кога ли ще е смена? Ой, има и гадни украинци тук. Украинци има, а? Чакай да ги дразни малко. Къде сме? Никъде не сме. Не, не от... Не, не, тъпото място. На къде я ходя? Чай го има ня на мола. Поправя. Пуснато, бе. Е, даре, ма то сега ще свърши.
примерно. Те бяха на улицата, трябваше да ги изгазвам. Не ги видях. Няма ботове, ще му убият, батко. Ето ги горе са. Щупен. Ти ми си взе на плетовете, че ще умра. Горе са. Имаше един горе. Да, още е горе. Търна бока? Давай. Даунлоп. О, тук е шопа, на шопа, на шопа. Много зад мене. Още... Добре, бе, тубе! А, тъде това на хлебата. Бо. Има още един. Но май някой дойде с кола. Ето го така. Е, на малко беше. Е, те, са много. Те са много, човек. Те са много. Е, нищо не мога да правиш сам. И мината въобще нищо не му взе. Тъпота игра. Защо не си карам колите, не се досвам. Само това не знам. Не, звукам май заради вас, за светлин, да се посмеем, да такова тук. Пах, ти изнирваш тарата, че. Ко се досваш? Аз съм бъв. И аз. Да. Умна мата. Храних ми ги да еба, тия мишки да еба. Е, те много мразам да дойде на готово. И дали ни отиваме сега на готовото? Ако е му готовото, ние се биеме, разиш? Не се биеме, с други те идват на готово, вече ние сме отрепани деца. Е, това искам да кажа. Да, те без бой, без бой идват да еба, тяхната мама да еба. И Бокуци да еба. Бокуци! Не се е досва, дивански, дивански. Дай да пускаме Калин напред. Да го... Аз си ходя напред. Без друго. Вие отзад, какво са бабите отзад, не знам. Бързата работа, срам за майстора. Еми няма... Е, няма този път, аз пълвам. Не се ли движим заедно, нищо не става. Аз исках бълнението комо, а не го очаквах то, че ще е тук. Габи са дошли. Що пак лагваш, бе, мамица? Белче, ма. Пе, бако да му взема тръгната жилетка. На стъл ход отгоре ли отиваме? Да. Скъм я вид. Добре, аз съм се отбойна, бе, капът ти са сели нищо на тези. Що не го взехте това оръжие, бе? Защото нямаме ранка, бе, ма, аз нямам място. Аз съм с две оръжие, да. Дай ти вилчето, бе. Но там горе, бе. Наблизвам вътре. Добре, аз съм... Ти лут ли си отвънка колко бот има? Бах ти лага, човекова. Много, много лага. О, на там център си.
хотел. Ранчка ми трябва. Димане. Юли, нещо искаш ли? Не, аз имам тръмнаж. Селф, ако има само. Добре. Селф. На ранните имаш ли? На ранните имаш ли? Имам, имам. Къде викаш ти, ей Тюли? О, тука към това се стрелят. Към тук. И амфибия идва. О, да. Чувам ги. А, къде изчезна тази амфибия? Що не виждаме? Отдолу е, отдолу е каналите. Тя е долу. Каналите е, човек. Викам, какво стана с тази амфибия? Гоуст. Не, там са. Тъй, ага. Пуска мунишън. Добре. Давайте да върим към насътява това. О, хора! Къде, бе? Ей, бе! Тук при мен. Ма много са, бе. Юлка, где си, Юли? Трима са, дигат го. Бягай, бе, боб. Ето го, срещу тебе. Долу е под тебе. Ей! А, ма то не е било бот той, бе! О, майко! Не, аз там бот ма би отзад. А то не било бот. Браво, бе! Другия. И два. Тук е някой. О, бото. Не! Служи броня. Някой се стреля към цукито. Имаш UAV. Малко тук някъде до теб бил. Излязал. Юлка излязал. Брех, я сухам бот зад мене, че хато ония смърт ме преследва с гадната му шибана помпа. Към цукито се стрелят между другото. Ще опитим да ги... Някъде чуем UAV малко. Бе, тук зад скалите някъде. Ultra One, you got hostile reinforcements.
Пускам ви броня. Някой селф има ли? Имам, да. Да, я. Къде си има? Що? Ама един си измъкна май, бе. Бомдрон. Бомдрон без туя. Бомдрон, аз го пусна без дескам заради тъпия бот. Тъпта игра. Да се махам от тук, че... Не, то беше ли някой, бе? Четки съм и един раз за помпа. Ох, снайпер истина на таун-центъра! На таун-центъра? Да. Да, видя ги. Но няма с кой да ги стрелям. Да, лош. Къде? Там? Да, горе. Охо! Къде? Някъде зад нас, бе! Така ми лагна. От тука някой. Така ми лагна, а. Те UAV-то са пуснали зад нас. Нужи. Ма някой ме нацепи от скалите, бе. Да, снайперист има... Дигам се. Бийца. Добре. В камиона е Бокук. Да, в камиона е. Стъннат към гаража. Вътре има хора в тронхолда. Май. Ехе! Отгоре на стронхолда. Отгоре е, да, обима. Свален горе. Това не е истина, човек. Ай, бит си, майте, бати, тъпта игра. Някой да сдеп. Някой от блока! Юка! Синчо! От блока някой... Ето го! Аде бе, деба, спри да плейтваш, бе. Хиляда пъти ти казвам, ама нема човек. Ама нема, брат, те са тук, чувам ги, ама и отгоре, и отдолу има... Какво да направя? Да. Готов съм. Да. Аз ги видех. Те много да го ям. Много поплач, чехам. Така, да знаете, може да западне в много с нашите хора. Нещо тъхно пуснаха и те. Ух, котио! Ой, дайте, ама. Аха, на дедо децата. На деди. О, да майко. И трите, дедо попи, и трите. Ти кръщите имат саме, май. Аха, ми щупат кръщите, да, но. И като ги напъни... Няма ги, бе. Това лито гледаме тука. Мана ще ги нема. Чакай, добре.
имитация. Няма бе, вълчовци имитации, никакви няма. Ще ги избия и тях, батко! Алоби. Welcome to the DMZ. Exploring, looting and securing intel will open access to expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Иде, иде. Да ги пашим само. Нали? Не, не сме в едно лоби. Не бе, не сме бе, аз с тих. На раничка ми трябва. Ще хвърля долу една стънка. А, тук е двойна жилетка. Имана да ти я вземе. Вземе. На къде не е вътре към живо? Да, опора вътре. Но не бих ти ранец. Ааа, идеал. Къде, а? Нито. Има си... Какъв е здрав? Моля, моля. Ти идват! Те идват! Примиса! Накинай пти... Оооо, дима си идвам. Знах как са заобиколили бакуците. Не. Кой идва ти? Чекай. Не, ми ни бяхме далеко от човека. Трима си. Трима си, трима си. Видях. Не, тая помпа... Абе, къде? Тая помпа от тука няма шанс. Маш помпа... Ааааа... Нямам друго. Корона, бе. Не е бил майката, бе. Да, един я го свалих от тука, ама... Не, големи тела на дори случи, сега направо вече не мога вече. Е, защо, бе? Не знам. Готов съм. Да, и аз съм. Ние... Хим идва джмански хим отиваш на там, ние сме на майната тирана. Не отивам, исках да се скрия. А, да не ме видят. А, добре. Аз бих, на... аз бях там. Аз вече не ядам. Те явно са те видяли за това. Виж тримата както се спуснаха към тебе. Чепаше малко от хващенцето. Тук ли заведи? А, те са на мазрата нашите. Та е Сашо Умбърти, ще дойдат и те наши. А, хм. О, бля, пак ли той е тук? А има нуб. Welcome to the DMZ. Ти ще ги пълме ли? Е, какво да правим? Ми, минавам през водата аз. Много ясно, че нямаме UAV. Не ги виждам там. Ох, майко. Не, дръпна ли това? Да, тя не допусна левите. Не спреваря.
Не затварям стронгхолда от тук. Човек ли? Не, не, живите, отидем към тебе. Дайте да влезем и в хотела в Стронгхолда. Мане, ти ли си тържаш бота? Да. Но селфо. На танц център се тържат. Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert. Taking effective fire! На някой ето му един бол... на такова бомб дрон, аз пак бол дрон. Че да видим някого... лекобойна пушчица тук не има. Какво става тук със сепло, е? На Стронгхолда не е никой. На един на там. Гледай го, е! Бах ти шибаната игра, братче! Един на таун център имаше. Може. Има ли някаква пушица, бе? И там са. Някъде там са били, да. Опет, да, не. Да, и ту. Там успях да го щупя. На блоковете има... Мортър! На минимум двама има. Аз съм махал там, няма смисъл. На къде отивам? Стронгхолда. Има един на таун център, ама биеше от таун център. Айде към Стронгхолда. Ехе, кога пък и скавенджера, бе? Я са са... убили, братче, тука. Опа, а не. Трябва да се стрелят някъде. Трябва да са някъде. Кочиха от духовете. Охо, качват се на Стронгхолда.
ключ към бомбон. Димане, има хора горе. Знам. Даунът горе. Да уби го за нещо или? Добре, добре. Кой го пусна това? Да, no, так. Не знам. Ооо, добре, че за... Някъде от тук. Долу, долу, ооо, пред нас! Дигам го. Уж пак я, ма... Към патрончетата. Не мога маркирам. Тук е дясно, дясно. Ляво. То няма ли неко? А, що това пушкало ми даде, бе? А той избяга ли? Той... Да, избяга, да. Избяга, избяга. Ох, майка ти бот. О, ей там някъде. Оп, ето го. Взимай, взимай. Внимай, да, внимай, внимай. О, още имало. Абе, батко, ти подиграваш с мене? Не мога да му взема пуш. Тъпата пушка се бъгна. Някой се кача. Отвътре. Мислиш? Те чувам. Бот. Бот ли? Тотун ми учета, знаете. Къде долу ли? Някъде е тука. Не знам долу ли и къде ли има, тотун ми учета. Мале колко бота има долу наистина. Много са. Оп, чуваме ги. Ви долу ли сте? Да. А, възхал долу... Къде е долу? Проксимите има тук. Взема да ги дигнат ми отдолу, аз. Ти ми е. Абе, Юка, каза я. Къде? Еми ето го. Би ги, брат, че не кажа къде. Еми тук отвънка съм, брат, до тебе. На скалите да отим да вземем Юрито. Еми кака? Крина е да хоме педимон. Чакай само да го правим да го лежи. А он е в гаража, може да му да лежи. Май не. Чакам, а? Тук съм, да. Няма ги, излези. Идва. Това пък къде е са?
Къде е този буклук? Той да не е тук към... То детекна веднага. Ел го тук. Маркирам. Е, бързо ме. Маркирам. А, беше ли той тука? Къде изчезна? Не сбяга. Те го къде? Много, май воли. Убит. Само го видите да ми дой. Здравей, Кулки. Мерси. Много бъд. Дайте да се махте. Ито! Зад нас е! Бега, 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 бега. На шопа, на шопа, на шопа, на шопа. Бържи. Ти ще му убият, батко. Илка, дай малко пари, бе. Не, бе, батко, точно с нами. И тук е една невидима. Опа! И тук е една говоряща. Една тройна. Еми, по-добре тук, отколкото там да ми ги остана тях. Е, да. Значи ние фактически откъде дойдохме? От блока с едното Ж. Тук тия към блоковете не знам бъде са. Някъде се стреляте там? Или вас стрелят? Това сте бе. Тук му холда. Вот къде сте. Имам и вие, ако искате мога. Ето къде, ето къде, ето къде. Къде бе? Маркирах на туалетни. Идем. Аха. Отивам на въжето. Добре. Идем. Но ще се добавим, защото сме много назад. Аз се кача и ще ве изчакам. Ех, колко път сме. Еми назад вече, колкото си да е, сме си назад. Ти си назад. Не ми, вече изчезна, не го виждам бе да ева. Ай, си! Най назад. Не, си да пусна, ай, вито. Ей, там някъде. Кот да прави фук? Оп. Ей, ти пусна. Но даже взял да ги стреля. Идеално. Накъде зад стронгхолда са. Ей там. Минавам там. Тук. Ей, няма мога се кача. Ти трябва да се качаш. Гони ги май. Тие ще ме вият на UAV-то. Няма да влизам, не. На баните са. Единия вариант да се съберем е калина ела. Пускам UAV-то и мога ги пушнеме. Нарочно ще извикам их сила. Добре. Много нямам патрони. На ваша метна мишен. Идем. Той има патронща тук, Анди. Маш влязат и я види за малко. На баните са, на баните са, на баните са. Можеш да пуснеш? Мунишен ли? Да. Стреляй ги още.
да ми свърша вещето. Да ми свърши автоматоното UAV и отиваме веднага. Ботове, мотове, сега ще стане тук мазало. Да. Дай малко да се махнем от ботовете. Малко на там да дойдем. Ага. Те още кацат. Как, дайте, ама не топък. Съплая, видяхте ли го? Не. Не, аз не съм. Двама виждам. Да, пуснем адванс и да ги натегнем. Не бе, човек. Ще ни избият пак като нишки. Ако сме заедно. Е, бе. На баните горе са. Аре бе, бах ти бебито, братче. Е бил майката. От дългите е. Оп, кола. Да. Кола. На къде? Тук е, о, тук са. Айде, еби. Ма не е някъде, че тук са, бе. Тук е един. Дална. Друга. Ма другия по-назад. UAV-то, пускай UAV-то. Давай. Пусна го прича. Давай да ходим, той е там. Бяга. Де бяга? Саша, влезна водата. Дано не е толкова умен. Май долу обаче. Тук е. Добре. Браво. Писа ми! Димански нещо трябва ли тя? Не. Пистолет, ако беше не знал това там. Не до там. Охвана го паниките. Да са маща на тогава. То може да имате друг. Е там да глутна той, а. Ма не е излязал той, а бе. Не, аз това така мога да имате друг стел. Да. Да. И не е твоя ръчичка. Не. Да, излязал, няма го. Това е било бот. Добре. Договор направихме ли не сме, нали? Ама дай да излизам, айде. Договор. Тем бито ли са с такъв мерник, бе? Ужас. Ама... Пак ли сигнала? Не. Просто... Взе го от някакъв дете умрял и... Айде! Не му е сложил заглушител. Аз стрелял го това. Ха-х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 а
трябваше да фърля малко пушки в контейнера. Ох, бейби! То Диман и ще му щупа главата заради тебе тази вече. Дека ще ходим? Ам дайте мазрата. Готов съм. Я съм готов. А, чак, че тук ще ми изчезна пак пушката. Готов? Не свим, ако излезем живе, сега аз май ще лягам. И веронски колко са? Ще да видим веронски колко са. Четирима са колко са? Четирима са, бе. Види, двама шест. На телевизията. Дебнатора. Ама са четири, ма, не? Ще ги дъпнеме. Ако един ще дъпнем. Ще подкупим някой. Пак ли нещо се пусна за Диман сега? Не знам, така, нали иска... Кой ти е? Ухо, на тоя тезгях каса е работи, ако знаеш. Мани, мани. Не, благодаря. Бая гъс. Обърдял нигде. Да шляпа, да шляпа. Да. Още за души братче с него. Ко да шляпа. А, и такива съм прилощял. Ти какво мислиш, че само моделки? Всичко трябва да се плющи, батко. После, какво ще разказваш на внуците? Айде, да чоп топа и... Ох, да те ръка да ходим. Асабин. Welcome to Al Mazra. Exploring, looting and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Ма защо сте толкова бързи ви, бе? Що как си хвам? Сме си напълнили раниците с глупости. Къде да кап? На тарака? Направо да мина от около тляво на камелозисите през по-напреко. Давай, не, давай напред, е! Напред, е! Бе, знам, че са там без по... Ами... Минам през всичките ботове ли? Бой ли мане? Слязва го си. Да. Тук не е ботове си по мене. Те ми ебаха майка. Виждате ли ги? Те ботове ли че тук не сам? Надясно някъде. Ето и... Това е джути, е джути. Някой се кача отгоре. Няма ли тука? Да, към лази. А, е, горе, бе. А, не. Слезай. Да, горе, горе. А, не. Това е бързо. Горе, бе. Със базука.
О! Отзад някъде. О, два снайпера е там от ладиците. Маменцето ти! Нямам брон, нямам нищо, братче. Ема добре, защо го не стрелят него, а не от тях? Ей, аз батерия нямам на шалцето от човека. Нямам патрони. Стойте заедно. Не, едно пръчка. Не знам с какво. Чакай, аз съм тука, тука съм. Ама с снайпер някъде, с снайпер? Да, ти е отзад. Да бе, с снайпер отзад са. Нямам брони! От другата страна! Не, убивам. Дай, Дима, не махай са. Махам се. Дайте към шопа. На една плюнка съм. Стига ли! Лошо, че най-близкият шоп ви е тук. Отляво ви снайпват. Да бе, от всякъде снайпват е, човек. Ще свали снайперист отзад. Абе, събото има много бе. Давай, Димас. Откуда дам? Нам на шопа да ходим, как какво? Не, много те обери. А у ние снайперисти деднат още горе, батко. Да, ти са отгоре. Три имаш от там и един цъка. Никакъв шанс. Тона, ама то не го виждам тука с RPG-то. Оу. Продължават да стрелят. Опа. Ти едните тръгнаха към мене. Там и хели каца. Сега ще вземем кола и ще отидем на високото. Нами вече има там. Ти вече ще ги сгазим. Добре. Идем на утре, братко. Как може да има толкова ботове тук, паро е? Двама са тук в това високо, къде беше то с RPG-то. Двама. Двама и един долу. Дай да вземем кола. От кола чувам. Това са хора. Да, те се сбиха. То спира, той ще спира тук на шопа. Не, не, отказа се. Не, мотор. Това е мотор. Видяни се отказа. Така, добре, ами дай да вземем нещо... Нещо бързо, Димас. Ама то няма. А тебе? Още са там тя. Диня и го предобриха. Бият са те. Дай да видим откъм лази с тела. Чакай. Опа, мотора се връща. Добре, айде, откъм лази с те. Айде, още един дигна ръка. Доби лъката. Това там къде го предобриха. Мина ти... му сложиха. Още от... А, те са при теб вече. UAV. Много хубаво. Темата са там, дето пуска шопа обикновено. Единия идва при мен. Да. Това е юлката на стълбите. Ама не ги виждам.
Не бе, то някак да ги видим от ниското. Тук са, дойдоха всичките. И тук не виждаме. Отивам вътре хилито. Качват да. Се на... Не ги стреляй, не ги стреляй, не ги стреляй. Скри са даже, скри са. Няма смисъл. А, бяха ме. Добре, скри са кали, не ги стреляй. О, видяха това. Мен ли? Мхм. Стрелнаха по тебе, май. Не, бе, не са. О, да. Стрелят по някой. По мене. Супер. Чай, Юка, дай се разберем къде се срещнем. Да, на шопа, на шопа пак да отидем. А, ето го дал на това. Не, аз го дал на. Един е от... Мата... Взием ЛТВ-то и... Добре. Железки милец имаш ли поне? Не има видео. Нищо не имам, те са малутна. Вие на шопа ли сте? Какво? Не. С АТВ-то ли си ти? ЛТВ-то, ЛТВ, да. Стоя съм тук, тук в дясно. Аз съм в дясно тук. Пускай, пускай да се присъединим към вас. Нямам нищо вътре. Тук имаш и други. Беше само един тук. Патрони, нищо. Има ли някой нещо? Не. Аз имам, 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 имам. Ей, пускам. Не го кайла. Оуу, която беше тази базука, бе. Ти още се стрелят. Имаше един последно отляво... Един отиде отляво на оазисите. На майка ти пут! Тя дали съм? Не, не, дай малко първия ход и взема плей това. Я ще дам. Няма ги горе. Тръгнали са на някъде, явно може да нагонят. Единия беше някъде по... вляво на... Няма ги на лазисти. Е, там към UAV-то. Кола видях е там. Там нали имаш хора, деца биеха? Да, да, те са там. Ой, тук не имам. Аз с FPG и SMG съм екстра. Няма, че някъде други отидаха. Чай сега ще пусна такова. Имам дрон. Да. Това тук е далеч. Няма смисъл. Няма нужда да го пускаш. Ето е обикновен дрон, не е. Ей там са. Добре, хайде към Олиото. Юка, готов си? Да. Ама заминаха ли? И къде ми взеха пушките и парите, свещички и си купат в парницата. Внимавайте! Те още не са го взели. Къде, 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 къде? На марка, на марка! Пускаш и UAV-то.
Убите, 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 убите. О, някой снайп отзад. Дефинирай отзад. Дето бях тия. Маре, и то такива пушки има, майко. Пускам я вито. Черпета. Това го дигай. Няма да отбирам, бе. Няма. Не. Той ли го е? Той беше това с мотора сигурно. Идем да е... Трябва малко. Добре. Не трябва да дойм с тебе. Май ми се струва. Идвате ли или? Давай, ще да. Щупат. Давай. Какво стана? Щупка ли? Няма как. Моментите ти да ръжа по-шутка чува. Тебе стои бавна за пъти. Ей, там се. Това е бот какво? Мислиш? Да, да, да. Хм. О, пето ги. Това са хора. На шопа. Много, много съм не открито тук. На хуня на шопа спряха, да знаеш. Няма, той и аз не съм за... Далече, мой. Я отмаркирай доманско ботката хула. Ясно, да. Ти езиха пак. Те ли? Тук са лук. Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time. Пускам мунишън. Бият са там. Къде там, бе? Да, да, там се чува стрелба. И той яката. Али, бе? Далече ли е да го видя точно? И не мога да речем. Като наближи малко ще пусна дълна. Да видим го е. Не, не ги виждам. Иди го пускаш. Взеха колата? Не ли чуете? Да, не. Пак я оставиха. Но пак я оставиха. Оп, вътре, вътре двама. Трима са. Трима са, дима не ми. Ела тука, Юли, да изчакаме. Отгоре са. Да, иди се мъча да се качва, ама. Иди тъпите ботови. Вече не издържам човек, често казвам. До сега никой не стреляш. Майка ми букут, ай го. Не бе. Сочка патрульки!
още един щупен щупен. Пусти, дигай, дигай се. Убит, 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 убит. Бра. Да се очкаем патроните, сори. Фак ми. Какво? Фак ми. Да бе, чухам, викам. Дайте ми пушки, копелета. Оу. Не, излязоха. Ми, ди ще идат. Утайките, мръсни. Утайките. Значи утайки са. Бухлуци. Бе, никой нямаше. Снайпер иска ли някой? Аз имам. Аз взех един. Добре. По-скълго е. Ето само един. Найде. Къде го прати? Майко, слезай, слезай, слезай. Майко! Somebody help me! Извам! На чай да ги... Хо няма ботове, бе, не. Изобщо. Ма, лукът да се смедих, бе. А, не, бе! Браво, машина. Медик. Тъпата ти игра. Тъпата ти игра, човек. No. Аз като ти казвам, че съм медик, ти не ми вярваш. Не бил. Е, айде хвай. Аз взема мунишън, де си ти фърля. Бах, къде го фърлях ти, бе? Айде. Газ. А, още има. Ой, може. Още ботове. Да. Сбихме с умалък ти бот, тебе още има. Аз съм говорящан, де си ли? И аз съм говорящан. О, е добре. Ало? Кво? Тук някъде. В ляво някъде биеха хелито. Тук е страх. Да, да, да. Ето ми горе, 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 горе! Да, двама поне. А, стига дек. Щупен. Тега е как така платун има да ева. Че ти май платун, да. Внимайте, внимайте. Защото тук ще умрем. Няма, бе. Тю, тю. Видео ли го бихте този? Не, горе. А, горе. Със помпа! Не. Къде е Юка?
А, Димане, дай назад, бе. Ко стана, бе? Аз ти кажа, че умрим. Две пакета ги ударки, но умират. Не става, батко. Да. Тая сграда е аз тъпа. Калина, ти ще играеш или да отскоча за 5 минути на магазина? Мами, дай ли да направим една вашика и отивай на магазина? Той е единоношен, не? Хе-ха, тая може да е бърза теч. Пускам се само с помпа. Те е обръзка. Аз докато откочеш до магазин, да има, ти може да питаш у ние, ако иска един да допе, да? Не се. Ако не, да се е бъз в газе. Да. Мръсници долни. О, майко! Пръдна ли? Че са... Такова, ако виждам такова. А ти си и насрама е. Не, че ако пърлик си виждате ли миглата, ли аз не. А. Трябва да изляза... облечен и тогава лягам. Издавихте ли ще лягам? Със раницата ще лягам. Няма, има индийци, китайци, джамбасци, кили нема, нашите ги нема. Нашите са на мъдра. На тя ги върви. О, ти не играят на шика по. А, е, сега се обличи, айде да тъбе. Аз сега се обличи. Играйте ли? Да, бе. Да, бе, да. На, няма, отиват на кораба. Да. Така че... Ей, спокойно тук. Тъй дайте да се махаме от тук тогава. Да криш кораб? Не, ми нататъка някъде. Е, дай да минем първо през Стронхолда. Имаш карта, а? Имам. Нека. Ух. Че ми мирише сега на опърлено бренче. Бах ти я вижди. Давай, човек. Бах ти бедния Стронхолд, брат. Толкос. Нищо. Ключа за това на мен за посолството. Ме дайте да влезем там. Ой. Е, а махай се оттам. Излязах и ма посрещнаха. Тя е пусна първо ли? Да, да. Майко, как се опърлих наистина. Ами у кого видео от тука, бе? Откъде? Аха. Паднах, стой да се. А, не си стим, бе. Кой? Е, тук на муша на фирмите пуснаха. Адила, Юли. Аха.
Не са, не. Няма смисъл. Няма, няма смисъл. Всичко има смисъл в този държава. Внимай, бомби, видим на скоро. Няма патрони, няма. Да, си бе. Два лица, ако не е така, не ще идеално, но един се взема. Ба, само бъде бото да бия, братче. То, какво мислиш правим ние? Аз нито един съм так не съм убил. Аз един съм убил. Аз ги чувам още. Чувам ги, чувам. Ох, майко. Един съм дък съм основика. Ти всички отворени. Няма нищо там. Мани се, Калине. Кой няма нищо тук, бе? А, няма. Айде па, че няма. Някой их намери ли екстра раница, бе? Ох, бе! Никаква раничка не съм намерил. Ама намерих още до кулата. Ще пуснам това мунишанче. Как да взема сега Виктуса? Де ви ка? Да ти го взема, а ще ти го взема и... Не, не, взе го, взе го, аз взех. Пуснах вилчето. И вземи си вилчето, аз ще... Аз имам бе, Иво. Те, айде ходим на някъде вече. На вето е Stronghold. Отидем до шопа, първо си взема плейто, е. Върви. И... Пусай ми на... In the sector. Пуснаха UAV. Бягай. Мърън, Форест. Рън, бич! Майка ти щит. Добре, защо? Няма никъде шибана раница, братче. А, намерих. Тие продължават да пускат на фермите кулата. Ммм, може. Чай му сложи един заглушител. Да, на там центърчето как е положението? Няма. Ама има някой на там центъра. Някой иска ръчка? Къде? Добре, на Stronghold, да. О, чум проксимити тук. Да. О, тук го пуснах. Кой? Да, ето го. Къде е тук? Тук е на тръката. Долу, горе. Дига се. Къде? Долу. О, зад нас. Опето. На единичка. Да бе, ясно, ама. Юкта, къде умря? Не съм умрял. А, луката се вдигна. Ама и тук някъде чувам някакъв Алекс. Да, да, Алекс Блек. Сигаре.
Събрица. Добре. Бихме ли някой или не? Не. Екалинен, дай се съберем, дай. Няма смисъл. Имат UAV, виждат, ние не ги знаем. Ела тук. Ели там горе се бият. Да, бе. Ето го, бе. Ето го, това е човека. Не, бот е това. Не, бе, е тук човек, ти казвам, бе. Бот е, бе, нали го виждам? Ботове си. Стига, бе, той е като човек направо скина, бе. Алекс Блек, пак. Човек. Еги е тук. Къде? Двама. Тук отзад. Тети е. Третия е. Ой, Мигел. Ооо, с горящи патрони. Един е щупен. А, бягай. Бягай, няма смисъл. Оу, вътре, холда. Идват, и те идват. И те идват, да знаеш. Беше вътре в строн холда. Добре, ама и те идват. Идват. Имаш и мини къде? Да, имам. Един долу бит, един долу бит. Ето ги! Ари бе, човек! Долу са! Идват на стълбите! Двама! Браво бе! Браво бе! Вашата мама не поругана. Оп, май един отгоре. Маменцето ти дева. Има троена тука. Натам. Кой го фърли този темпред? Аз съм взел за някой троена. Натам в темпред. Аз ги взимам троените на тия да не се... Кога? Пъпих си... Добре. Добре. Тъй... Ранчка, някой няма ли да се вземе голяма ранчка? Аз си взех. Добре. Така, медицинска някой иска ли? Не. Защото има стъпки. Имаме ти? Имам стълп. Поставил UAV. Не, аз не съм със стелт. Времената медицинска. Тим да купа малко брони. Той има ли брони? Тие какво всичките ли изчезнаха? А това предобрехте ли го там? Кой? Дед беше в това. Да, убий го. Бра. Маняк. Оу! Оу! Оси ти, бе? Абе, не джугъра, бе. Джугъра, какво прави тука, бе? Ти са го довели, тия тапанари. Където от джугъра? Аха. Маска иска ли някой или дефа? Дай ми. Не имам. Аз нямам.
Екипирал съм се. Хайде, ходим да бием хора. Къде е въпрос? Ми на странство, да се върна. А тия имаха снайпери. Ауиш! И някой му взе снайпера. Не съм аз. Аз го взех, бе, има и тук друг. Е, тук долу имаш и жоско. Марки снайпер, да, шеф. Така ви като. Ей, забравих да му махна тия гърмящи патрони. На цуките отгоре и... Да, идвам. Изчакайте ме. Чакам се тук. Айди, то съм. Да, то. Оу, някой има стреля, бе? Аз ли? Да. Сега ще паника да има. Не, то каква паника. Или умирам, или не умирам, въпросът е, че не знам кой. Има ли нас там ход? Няма. Ама, нека да там бе. Отворен е иначе, ама. Е. Ботовите на фирмите нещо. Ги гледам. Се са насъбрали като на цирк. Ми дай да скочим отгоре на стълхода и да видим какво става. Забележи само е така колко нещо има. И още идат. А петово. На блока един. Майко. Ама аз съм стълб, мога да влезна. И аз мога да влезна, ама. Ей, там. Влезе вътре. Къщичката и ювито пуснаха. Тук са. Да, отгоре, отгоре, отзад. Един ли съм? Еми един виждам. Щупил го. Ах, ботовете ти! Тя е, че ме нападнаха ботове мене тук горе. Сетеран халда. Ехе... Няма да се даше, копер. Ехе... Смяна те, брат. Оп, още един идва отзад. Куте! От другия блок е? Да, и тук е. Няма го вече. А, така... Бра. Човек ли ти сте врък, ле? Не, бе, ботове вече. Направо ми си ми дека стока. Нещо интересно имат ли тия, бе? UAV. Какво ти искаш има? UAV, снайпер има, е тук един, ако искате елате го вземете, не е лош. Посваля с Блек, бе. Арекс, Блек, това е положението. Избивам ги! Тъй, трябва. Добре, че биш, Калин, да кажи къде. UAV-то го взех. Има... Смитие сел. Уръдие е там. Не, няма, аз имам помпи, съм си взел, но... И снайпера не е лош, между другото. Ие! Ти какво правиш тук? Абе, маняк, ти беси са. Ами, да излазам. Не, бе, гледай как ме бутна, бе. Те си ме бутала. Ами я да, ама... Някой има бутно.
Да. Взимам жипа. Взимай жипа. А, бочето ти гадно. Аре, Калин. Ах, ти ботовете, Ватко. Те изродяха се. Аз има тук саплай, бе. Лутвайте. Айде, мистер Лут. Да. Мързим, да. Да. Няма нищо от това. Йоди, ми трябва. Япа ти. Това е болен, Ватко. Разболял се. От заплес. Добре, поищи се ми карта този път. Да, добре, фената. Върна си ми на шрини. Ето, момчета, яще. Нищо, че има тема, все пак да видим да си. И защо сега? Защо? Нарочно. Да не мога да я карам. Я гадно. Паднах долу. Че... Не знам. Ела до. Той има сел бел, ама дигни мене. Ей, гледай го, да ма беше до вдин. Чао, че той са... Какво се случи тук? Не знам. Ей, сега ще е с 3 игра. И на мене ми такова демидж между другото. Ей сега е 3. Не съм мърдал, човек. Вътре са. А ти кофти снайперист, къде си? Долу съм. Къде си долу? Долу пак. Защо не си такова селфа, бе? Да не си похарчи селфа. Ама къде не си, бе? Батъл рейдж, бе. Е, боже. Не, няма боже. Да му взема първо жилетката. Взима ме. Зими ме, дай ми стелта. А, да. Не. Така или иначе аз си го убих то с стелта. Супер. Ти си го убил то с стелта, ли? Абе, ако не бях аз, умирате. Умирате. Диман ми даде стимул и аз. Я хвърли ни 20 бона. Мигът на дауна и направо ме свърли в самолет. Давай и мене. Ама какво стана? Еми не знам, човек. Нещо се случи. Не знам, дали ти да видиш после... Аз гледах на другата страна, не знам какво стана. Не бе, ето, бачка всичко. Представяш ли си да беше на последния това? Умирах ми бал. Направо 3 играта, че спям. А, ние бе, швепсо бе. Швепсова! Чакай, че ще са? Удама, браво! Утрима, браво! Я знам. Добра игра. Майко, колко са ми намалили пак оръжицата. И зато и моите ти, какво мислиш? На 50 съм.
Тъй, така, ай младия, аз стана. Скачам аз до магазина. Чай да видя. Виж там, ако му намериш някой. Аз се сега. Добре, Илка. Фу. Две минутки. А, окей. I tried to race with all assist on in F123. Watch how this turned out. I tried to race with all assist on in F123. Watch how this turned out. Oh no, it's shifting automatically. Oh, I hate it. Oh, bleep, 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 bleep. Why is it going to the left? I can just steer whatever I want. It's not doing anything. It's not doing anything. Come on, do something. I tried to race with all assist on in F123. Watch how this turned out. I tried to race with all assist on in F123. Watch how this turned out.